То я драки за всякое на буцуна, която псува и не разбира от дума. Башка рядко и често ни критикува, и като палячо само балоните надува. То я драки за всякое на буцуна, която ми повтаря, че не я интересува. Човека се е взел за акула, а е нищо повече от малка каракула. Няма как да стане пичове, за три лари да ми пеят анимационни типове и открито на борба с бикове. Викам всеки клитор, който си мисли, че може да пише стихове и добавям тихове. I know, че съм голямо едно и въпреки това гледам да съм рапър с кауза. Давам не си дал съм и не смятам утре на даването си да слагам пауза. И не кажам, че хляб дал съм, но от БГ рапа много видял съм. Номерата на всеки втори са таузън, е таузън, всеки път на различен инструментал съм. Тоя трак е за всяка една буцуна, която псува и не разбира от дума. Башка рядко и често ни критикува, и като палячо само балоните надува. Тоя трак е за всяка една буцуна, която ми повтаря, че не я интересува. Човека се е взел за акула, а е нищо повече от малка каракула. А живееме в такава държава, че няма да ти помогне дори и крав мага. И настоява Юпитер да го прилагам, дара ми даден да оставя, не ми приляга рапа, го продължавам. Аполо не лагва, пари като разтопена магма. Варда идва героя от манга, диктатор от Уганда, със зверялата банда. На всяка мандама гарантира и манданга. Ставам тук, викай ми последен мухикан, и не съм виновен, че живота ти е упикан. На пурита не се прави и стига са допитам, че на каспаста нося от тук до Суринам. Тоя трак е за всяка една буцуна, която псува и не.